Здравейте в понеделник на 13 февруари. Гледате всеки следобед с мен Криси. Аз съм Кристияна Стефанова и ще бъда с вас в следващия час. Вижте и темите. В понеделник във всеки следобед с Криси ще видите. В коя фаза е Луната, какви послания ни носи и за какво да внимаваме. Какво вещаят звездите за седмицата и за кои зодии тя ще е най-успешна. Най-точната прогноза от личния ни астролог Люмиер. Защо е полезно сутрин на гладно да се пие топла вода, кога целебната и сила изчезва и как да я използваме като лечебно средство. Специалистът по йога и хранене Яна Данаилова в рубриката «Моят живот». Кой обра Лео и играта в стая на столичен хотел и коя е фаталната жена, въртяла любов паралелно и с двамата. Защо капунджийските песни отстъпиха място на сериозните теми в творчеството им и чия е идеята за песента «Филм». Най-популярният рапър сред кулинарите у нас, Лео Бянки и Ивайло Иванов играта, гостуват в рубриката ни лица. Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 17 часа. Заповядайте и в нашата страница във Facebook. Всеки следобед с Криси, изписано на български език. Мнения, коментари, препоръки и добре дошли сте. Ако пък искате да ни напишете имейл, направете го на всеки следобед @kanal3.bg. В понеделник по това време традиционно отправяме поглед към звездите и техните послания за седмицата. Люмиер вече в студиото, за да ни ги разкрие. Люмиер, здравей, добре дошъл. Добре заварил на 13 февруари. Не се плаши от числото 13. И така, дами и господа, здравейте на 13 февруари, понеделник. Ще ви разкажа за Луната за настоящата седмица от 13 днес до 19 февруари, неделя. 13 февруари, както казахме, понеделник е, Луна в знака Везни и е намаляваща. Постарайте се да изтласкате от съзнанието си лошите помисли. Нека това да бъде период без суетност и егоизъм. Сега не претоварвайте бъбрите си, защото те са уязвими. Става просто да не пиете много течност, ама мисля, че алкохола, ако го забравите, ще бъде най-добре. Затова, докато Луната преминава през знака Везни, както казах, ограничете пиенето на течности и особено на спиртни питиета. Постарайте се да спазвате елементарен хранителен режим без консумация на тежки храни. Знайте, солена, кисела, масна. Момента е подходящ за провеждане на диета, ако имате желание за това. На 16 февруари, четвъртък, Луната ще навлезе в знака Скорпион. И пак ще бъде намаляваща. Периодът е подходящ за начало на спортни състезания или пък да посетите вашия фитнес център. Разбира се, също така е добър период за начало на нова работа. Да започнете нова работа, да постъпите на нова работа или някаква нова дейност. Това е един активен творчески период, затова възползвайте се от този момент най-рационално. Отново е предупреждението за консумация на остра храна. Както казах, солена, люта, кисела, мазна и да не се пият отново спиртни питиета. Явно, че вече някой там ми прави знак и ме намразва. Да не се провежда лъчетерапия, както и всякаква радиация. Подходящ момент за операция на сливиците. Става въпрос за планувана операция на сливици. Да се избягва гледане на филми на ужасите, това се отнася особено за подрастващите. На 18 февруари, събота, планетата Слънце след 13 часа и половина на обяд ще навлезе най-после в знака Риби и ще остане в него до 19 март. Представители на знака Риби. Сега е вашия звезден миг, независимо от това, че планетата Юпитер е с ретроградно движение до 9 юни 2017. Но другият ви управител на знака, планетата Нептун, ще остане в знака ви до края на годината и ще укриля както мечтите ви, така фантазиите ви и творческото ви вдъхновение.
възможни са пътувания в чужбина, дори до екзотични дестинации. Ей, завиждам ви на вас, представители на Зодия Риби. На 18 февруари, пак в събота, след 20 часа и 53 минути, Луната ще навлезе в знака Стрелец и ще бъде намаляваща. Луната също предразполага към пътешествие, та дори само и на къси разстояния в страната. Това е подходящ момент за предаване на знания на другите. Е, демек, да го кажем на български, за преподавателска дейност. И така, започваме с Зодия Овен. Точно сега ли представители на Зодия Овен решавате да направите смяна на жилище или на место живеене? Това води след себе си до известни проблеми, които, надявам се, разрешавате благоприятно за вас самите. Не се изненадвайте, ако разберете, че ще имате промяна в работата си с по-добра заплата. Ох, дай Боже всеки му. Заслужили сте го, независимо, че оценката идва с известно закъснение. Установявате все повече нови делови контакти и отново с надути платна отправяте стрелите си към нови интимни връзки. Разбира се, че успеха ви в професионалната сфера явно ви потиква и към успехи и в интимната. Зодия Телец. Отново си стягате багажа, вероятно ще пътувате някой от вас заради образователна дейност или свързан с нея материални интереси. Пътуването може да стане по семейни причини. Тръгнете ли на път, отново изострената ви чувствителност ще отцветява. Има и най-дребната неудача в черно. А едно пътуване, запомнете, не обещава нищо лошо. Напротив, то ви предлага много приятни моменти на изживяване. Ако пътуването е в чужбина, дай Боже, то ще протече успешно, като там ще сключите изгодни договори, а сделките ви ще бъдат изненадващо добри. Очаква ви парично благоденствие. Само не избързвайте да преговаряте за кредит. Това не е благоденствие, разбира се. Няма да ви откажат, но ще се почувствате унижени в един момент. Контролирайте жаждата за удоволствие. Може пък тя да бъде причина за печеленето на пари. Зодия Близнаци. През настоящата седмица ще имате късмет във всичко, което е свързано с земните радости. В известна степен. Надеждите и желанията във връзка с пари и наследства се реализират. Приятелите ви ще подкрепят във всяко едно отношение. Съседката отново ще ви клюкарства, а фамилията ще ви създава неприятности за отдавна уредени недвижими имоти от страна на вашия партньор. Може да разчита на един успешен период в професионалната си заангажираност. Не бъдете убедени, че ще се справите отлично с развлеченията, които ще ви предложи седмицата. И разбира се, с флиртовите, които ви очакват. Зодия Рак. Нещо засилва желанието ви за духовно развитие. Оставете се да ви завладее, защото през тази седмица звездите стимулират интелектуалните ви способности и ако се налага да се явите на конкурс, на изпит, вие печелите с лекота. В края на периода се радвате на добри успехи, постигнати чрез писменост или на успешни сделки с чужди инвестиции. При да подпишете каквито и да са документи, огледайте текста, най-вече долу, ситния текст, за да не си нямате после проблеми. Добре е все пак, ако трябва да сложите вашия подпис, документа да погледни и юрист. Зодия Лъв. През седмицата очаквайте доста заинтригуващи известия, както и контакти с много хора и предимно с личности от чужбина или пък свързани с далечни страни. Това не са нови връзки, а стари, които се подновяват при странни обстоятелства. Една случайна среща в магазина или в кафенето може да доведе отново до продължителна
приятелска или професионална връзка. Преценете сами много внимателно и тогава дайте зелен светофар на отношенията ви. Желателно е, приятелю Лъв, през настоящата седмица да се постараеш да укрепиш интимната си връзка, без много да въртиш от ляво, очи наляво и надясно. Зодия Девън, през настоящата седмица бъдете особено внимателни с сделките си. Не си позволявайте в никакъв случай да рискувате. Вземете някакво бързо рационално решение, с което да увеличите по възможност благосъстоянието си. Добра реализация за работещите в сферата на недвижимото имущество или с услугите в тази насока. През празничните дни, имам предвид събота и неделя, може да ви се наложи да пътувате. Естествено, за развлечение. А защо не и да свърши някоя друга работа? Зодия Везни. За представителите на този зодиакален знак, звездите са предопределили добри печалби от търговия с зърнени храни, ако сте в този бранш, или постепенно нарастване на брокерската ви дейност. Може да е в седмицата, в която да направите сделката на живота си, дай Боже всеки му, без да сте се надявали на това. Късмета ви е на прага на офиса ви. Оловете го здраво! Не го пускайте. Като личност, която държи на реда, на добрите обноски и на нравствеността, вие се радвате на много-много връзки. Отличавате се със самообладание, което всъщност е в основата на излъчващото се от вас спокойствие. Зодия Скорпион. Какво искате да ви кажа? Никой нищо не казва. Добре, вашия интерес към здравето и най-вече към собственото е особено засилен, а това може да ви стимулира към образование, което е свързано с медицина или фармация. Природолечението също не ви е чуждо, но защо не се захванете със спорт или нещо друго, което укрепва силите и здравето ви? При умората се компенсира с няколко дни активна почивка. Може да разчитате на успех, представители на Зодия Скорпион, във всякакви делови начинания, свързани с различни институции, както и да планирате пътуване по море. Зимата не е пречка за това. Има доста жешки дестинации, бих казал. В началото на периода очаквайте професионални изяви с добро възнаграждение. Зодия Стрелец. Ако пътуването ви през настоящата седмица не е належащо, по-добре отложете за по-късен етап от месеца. Бъдете предпазливи при пътуване и особено с лек автомобил. И ако вие самите шофирате, трудно може да достигнете и сега до една по-голяма власт в службата ви, към която отдавна тайничко сте се устремили. Може да се наложи да преразгледате едно старо решение, свързано с покупко-продажба на имот с тежести. Звездите ви тласкат към бързи импулсивни действия, които все пак крият известен риск. По-добре е да укрепите собствените си работни позиции, при да предприемете каквито и да са действия. Ако сте усмихнати, много по-лесно представители на Зодия Стрелец ще реализирате идеите си и особено в частния сектор. Зодия Козерог. Звездите са ви подготви благоприятни финансови възможности и повече късмет спекулативните сделки. Но бъдете внимателни, защото са възможни внезапни и то негативни обрати. Те обаче все още поставят пречки за реализация на една стара ваша мечта. Далечно пътуване на далечна дестинация. Това не е извинение за вас все по-често да посягате към алкохола. Нещо, над което трябва сериозно да се замислите и то о време. Вероятно ще се наложи да вземете крайно решение дали да инвестирате в унаследено имущество. Звездите ще засилват желанието ви за творческа дейност, ще ускоряват уреждането на всякакви въпроси, с които ще се сблъскате в
през настоящия период. Зодия Водолей. Повишената ви емоционалност и променливото, бих казал, студено време, не ви позволява да се концентрирате, а това за вас сякаш е достатъчен предтекст, за да захвърлите учебниците, заменяйки ги с безрезултатно преследване в любовта. Явно амур има пръст във вашата дейност. Нали знаете, ако не ви върви в любовните авантюри, опитайте в хазарта. Дребни печалби са достатъчни да повдигнат настроението ви, но все пак не прекалявайте. В края на настоящата седмица за най-голяма ваша изненада осъществявате светски срещи, на които обсъждате варианти за допълнително припечелване на пари. Нали това е от което имате нужда и то не само в момента. И накрая, както винаги, стигаме до зодия Риби. Отложете, представители на зодия Риби, намеренията си да променяте нещо в дома си. Не става въпрос за промяна на наредбата в къщата, а за начало на частичен ремонт, при който рискувате ремонтните дейности да продължат повече от предвиденото от вас време. А така също и промяна в интимните ви отношения. Отново ли сте в търсене на голямата си любов? Все още пролета не е дошла, но при вас се чувства нейният любовен полъх. Плановите стремежи се в работен аспект осъществявате преди всичко подкрепата на приятел, а най-лесно с помощта на Войчо Владика, влиятелен покровител. Именно реализацията на някакъв ваш проект ще зависи не само от личните ви усилия, не само от чуждата помощ, но от щастливото стечение на обстоятелствата. Дами и господа, това бяха прогнозите за от днес 13-ти, фаталното число, чак до 19 февруари. Желая ви успешна седмица! Успешна седмица на тем, на теб до понеделник. Продължаваме след минутка. Вижте темите до 17. Във всеки следобед с Криси ще видите още. Защо е полезно сутрин на гладно да се пие топла вода? Кога целебната и сила изчезва и как да я използваме като лечебно средство? Специалистът по йога и хранене Яна Данаилова в рубриката «Моя живот». Кой обра Лео и играта в стая на столичен хотел и коя е фаталната жена, въртяла любов паралелно и с двамата? Защо капунджийските песни отстъпиха място на сериозните теми в творчеството им? И чия е идеята за песента «Филм»? Най-популярният рапър сред кулинарите у нас, Лео Бянки и Ивайло Иванов играта, гостуват в рубриката «Ни лица». Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 17 часа.